Театар Христо Ботев чества значим јубилеј, 135 години съществуване. Театарот успешно работи в рамките на културнија центар Цариброд, а ние разговаряме с исполняваш должността директор Саша Костов. Господин Костов, кога започна историјата на този театар? Историјата на Театар Христо Ботев започва още през 1888 година. Тогава група ентузиасти, предимно учители, се събират с една цел да съберат пари да се открие библиотека в Цариброд, тогавашния. Те започват да подготвят пиеси и ги изпълняват в тогавашните кръчми, където хората, желаещи да присъстват, дават помощ, плащат за да гледат тези пиеси и те по едно време, след една година даже, събират 1000 лева през 1889 и вече имат 5 подготвени и изпълнени пиеси. Значи те почти след една година започват да купуват книги, сценични материали, костюми, каквото и да е за театъра. И макар самодеен, Царебродският театър има с години много качествени пиеси, актьори и режисьори. Да, разбира се, даже театърът, актьорите от нашия театър могат равностойно да изпълняват пиесите и на сръбски, и на български език, което малко от театри са способни за такова нещо. Така че предимствата за като такава мултинационална среда са точно тези, където може да се подготвят и пиеси равностойно и на сръбски, и на български, да, на оригиналния език от една страна, от друга страна може самия театър и самите актьори да участват на различни фестивали и в Сърбия, и в България. Също така може да гостуват и на различни места в Сърбия и България, разбира се, по покана на отделни институции, градове и села и в Сърбия, и в България. Царибродските театрали с гордост носят името на великия поет и революционер Христо Ботев, а не изостават и значими награди и признания на домашни и международни театрални фестивали. Кои награди бисте изтъкнали? Особено най-голямата награда за актьорите и на самия театър са похвалите и аплодисментите от самата публика и от самите хора, които оценяват добре работата на театъра. Но през тези години са се натрупали награди и признания, особено мога да изтъкна от фестивалите в Лебане, Република Сърбия и в Тополовград, Република България. Разбира се, и на още други фестивали са участвали, където са печелили и индивидуални награди, и като театър награди, но особено мога да изтъкна и по повод 130 годишнината на театъра, когато
театъра за принос в културата на Република Сърбия се присъединява орден на Свети Сава втора степен от самия президент, където се отличава самия театър за принос работата си и за, даже мога да кажа, този не толкова срещан юбилей, 130 годишнина. Как оценявате тази юбилейна година? Тази година, юбилейна, изключително съм доволен от тази година, понеже подготвихме една много сериозно подготвихме една пиеса Оркестър Титаник, която вече гостува и в Сърбия, и в България, и на фестивали различни, и на попокана на различни институции в Сърбия и в България. И даже съм много доволен от наградите, които спечелих. Значи и колективни, и индивидуални. Значи много е. Смятам, че сме на прав път, всъщност на добър път и че вървим напред. Като още нещо, което мога да изтъкна, е, че тази година се подготвя и работа с младите, което в другия период, по-нататъчния период, ще се реализира към края на годината. В рамките на театъра работи и младежка сцена. Това означава, че театралната формация има бъдеще. Това е нашата мисия. Театъра трябва да продължава да работи и смятам, че младите са бъдеще за самата театрална сцена. Особено се радвам, че тази година започнахме преговори с експерти от НАТФИС, които са се съгласиха да направят едно обучение за младите, за децата нашите, кандидати от Царибот, които искат да участват тази работилница по принцип и да се включат в това обучение да, и накрая да съвместно с постановчика да направят една пиеса, която да излезе през пролета следващата година. Надявам се, че това ще стане. Започваме следващия месец до началото на следващата година и там през март, може би, ще вече имаме на лице една хубава пиеса по тяхно желание, както си изберат. Тъжна комедия. Не може заглавието да не е най-доброто, но за това пък е най-истинско. И както казва Аристотел, писателят в занаята си не бива да греши по отношение на истината. Ще ли се Аристотел? Да. Този Аристотел. Ще ли се Аристотел? Ми, ще те смачкам нещо, не. Къде е пирата? Не хвърляй! Ти пак какво искаш, бе? Събери книгите! Ти какво се обаждаш, бе? Тебе който пита, а? Кво се бъркаш? Кво искаш, бе? Изключително важно културно мероприятие е Международния фестивал Балкан Театър Фест. От какво значение е този фестивал?
който събира различни театрални трупи от Сърбия, България и Балканите. Да, Балкан Театър Фест съществува от 2005 година и по идеята на Делча Гигов, покойния вече ни колега. И смятам, че може би това е нещо, което е трябвало на Цариброд да, и на царибродската публика да се наслади на театралното изкуство на театри и от Сърбия, от България и от самите Балкани. Благодарение на качеството на театъра и високия реноме, в Цариброд са гостували много известни професионални театри, актьори и режисьори. Да, гостували са много, казвам, през тези почти 20 години. Много театри от различни страни, и от Сърбия, от България, от Балканите, казвам. Най-много, разбира се, от Сърбия и България. Стараем се всяка година да подобряваме качеството на самия фестивал. Даже и през годините на пандемията, макар и отсрочено, Балкан Театър Фест продължи да съществува и през тези години, макар и в намален обем, но успяхме. Тази година, казвам, вече започваме малко да нарастваме. Имаме много добри пиеси, имаме съпътваща програма, две детски пиеси, така че надявам се, че публиката ще намери свои любими пиеси, където да погледа и да се наслади. Не веднъж нещо да падне в ръцете на писателя. Казахте ми, че и Ленин така е започнал. То е било тогава? Да. Когато съм? Да. Не е възможно. Възможно. И точно тогава сте били там? Да. Чакайте, да. Как се случи всичко? Вие бяхте мъртво пиян. И аз бях пиян. Ама не като вас. И сте видели, когато съм? Не. Една жена ми каза. Една жена ми е казана, така е. И какво ми каза? Приятелят ви падна от влака. Съгласни ли сте с факта, че царибродската театрална публика е една от най-добрите в региона? Съгласен съм с факта и съм още повече мога да добавя, че затова основната причина е самата организация и на фестивала, и на гостуващите театри, и самите актьори наши от Царибродския театър Христо Ботев, които дават по някакъв начин театрална писменост на публиката от Цариброд, и те вече могат да различават кое е качествена пиеса, кое е по-добра, коя е по-лоша, и може да вече да присъства и е присъствала на изключително важни, голями пиеси, на които са докарани всъщност на място в Цариброд. Вашето послание към любителите на театъра? Моето послание е да продължават да се наслаждават на театралното изкуство и да дадат шанса на младите и те да започнат да се развиват тази насока.